Анализът на постигнатите във Видинска област изборни резултати на последния парламентарен вод е бил сред основните акценти по време на изнесеното заседание, споделя областния координатор на политическа партия ГЕРБ Александър Матеев. Минаха вече близо месец от както завършиха изборите, предсрочните. Събрахме всички общински ръководители, част от общинските ръководства, кметовете на ГЕРБ, на едно изнесено заседание в село Фалковец, едно хубаво място. И там обсъдихме това, което се случи на изборите, добрият резултат, който постигнахме, къде победихме, къде загубихме, защо загубихме, направихме си такъв анализ. По думите на областния координатор на партията, безспорната победа на коалиция ГЕРБ-СДС в региона дава основание на членовете и симпатизантите и за надграждане на постигнатото с очакване на по-голяма избирателна активност, предвид осигуряване правото на вод на всички български граждани с връщането на хартиената бюлетина. Колегите, които изнесоха анализа за община Видин и за град Видин в частност, това го даваме изцяло на това, че машинният вод в град Видин е почти на 99%. В нашето така застаряващо население в града предполагаме, че това е била причината да не излязат хората да гласуват. Иначе избирателната активност за област Видин, както знаете, е малко над 40%, но това прави впечатление, че град Видин, където има гласуване с машинен вод, избирателната активност рязко пада. За първ път сме първа политическа сила в Белоградчик. Изобщо направихме си анализ с община по община. Структурите на ГЕРБ в Видинско са в отлична кондиция, подчерта със задоволство областния координатор на партията. Повече по темата очаквайте тази вечер в предаването на телевизия Видин «Пресечна точка».